Здравейте! Най-новите тенденции сочат, че интернет рекламата ще става все по-мобилна. Вече всеки има таблет или телефон с Android операционна система или друга. За съжаление, разработването на приложения за една фирма все още е скъпо удоволствие. За целта ние от Business Trend създадохме собствена платформа за семпли, къстъм приложения, които да могат да достигнат до фирмите на много ниска цена и същевременно да са напълно брандирани и уникални за всяка фирма. Представяме ви новото ни приложение, съвместимо с всички телефони с най-разпространената операционна система Android. Приложението е разработено от нашия екип и дава възможност за уникален брандиран бекграунд по ваш избор, до 10 бутона към сайта ви, както и специален call бутон за директно набиране на някои от фирмените ви телефони. В цената на приложението е включена и къстъм иконка с вашето лого или друго изображение по избор. Business Trend има фирмен акаунт в Google Play Store, където ще качим приложението ви напълно безплатно и то ще бъде достъпно до всички потребители. Все още редица фирми се ориентират към мобилните приложения, защото това е бъдещето на рекламата. Бъдете от първите!